Молим Тебе, велик преблагословен Боже, Вседържителю, Господи и Исусе Христе възкръсналият, Татко наш, Спасител наш, любов наша вечна, ела и завинаги сега се всели в нас, за да изпълняваме православно благочестиво Твоите божествени евангелски заповеди, без да извършваме грехове. И помилвай ни и спаси ни заради Твоята пресвета, пречиста, преблагословенна Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица, Царицата Небесна, и по молитвите на Твоите светии, и по молитвите на Твоите светици, и по молитвите на Твоите свети безплътни същества. Мили деца, братя и сестри православни християни, духовници и миряни, по великата Божия милост прочетох по учение заповед на светите богоносни отци, заповед, която трябва да бъде изпълнявана, изпазвана и изпълнявана от свещенослужителите, които извършват свето тайнство венчание. Текстът е на църковнославянски език. Не разбирам добре църковнославянският език, но в това поучение ще спра вниманието ми на точно определени думи или изречения. Ще се постарая да направя колкото се може по-добър превод. Спрях вниманието ми на точно определени заповеди, изисквания, които не съм знаел и не съм съблюдавал, когато съм извършвал светото тайнство венчание. Съжалявам, че не съм ги спазвал тези поучения, заповеди на светите богоносни отци. И се надявам, искрено се надявам, всички свещенослужители, православни, които ще извършват светото тайнство венчание, да се съобразят с това поучение заповед на светите богоносни отци. Моля ви да ми простите, ако преводът, който ще направя, не е точен. Но се надявам за напред тези от вас, които желаят с общи усилия, знания и с църковно-славянски речник да направят точен превод на това поучение от светите отци. Поучението, заповед на светите богоносни отци за извършването на Светото тайнство венчание е поместено в Корнчая книга. Тази Корнчая книга в момента единствено в електронен вариант е пред мен на компютъра. Надявам се, че в Софийска духовна семинария или в Богословския факултет, а може да се намери наистина в оригинал, в текст на църковнославянски език, тази Корнчая книга. Ако някой от вас притежават превод на това поучение заповед на светите богоносни отци, поучение заповед за извършването на светото тайнство венчание, моля да я публикуват под видеото като коментар, за да може повече хора да знаят. Или поне, ако искат, на други места да я разпространявате. За да се знаят тези поучения, тази заповед за светите богоносни отци, как трябва свещеника да извършва светото тайнство венчание. Корнчая книга.
от тайна супружества си ест закон на го брака. Мъжът и жената, които желаят върху тях да бъде извършено светото тайнство венчание, трябва напълно по съвместната им доброволна воля, съвсем доброволно да желаят върху тях да бъде извършено свето тайнство венчание, без да бъдат принуждавани от родители, без да бъдат принуждавани от сродници, без да бъдат принуждавани от господарите им. Ето текста на църковнославянски език. Аз ще своим волним произволением, а не принуждени от родители и сродник или от господи своих. Аз ще своим волним произволением, ако по свободна воля произволение, а не по принуда от родители или от сродници или от господарите им. Продължавам нататък. Мъжът и жената, които желаят върху тях да бъде извършено свето тайнство венчание, трябва да се съобразят с възрастова граница. Мъжът трябва да е навършил 15 години. Да има навършени 15 години. Жената трябва да има навършени 12 години. Ето текста на църковнославянски език. Аз ще възраст подобни имот. Юноша убо поне да имат лет 5-10. Юноша убо поне да имат лет 5-10. Девица же 2-10. Девица же 2-10. Тук за мъж е употребена думата юноша, за жена девица, защото естествено, че те в тази възраст мъже е юноша, а момичето девица, жената девица. Тоест, мъже, ако има навършени 15 години, а жената 12, могат със спокойна съвест да пристъпят към извършването на светотайнство венчание. Ако, разбира се, са спазили и другите изисквания, заповеди на светите богоносни отци. Продължавам нататък. И оба да умеята изповедания вери, сиреч верою во едина го Бога и молитво Господню, си ест Отче наш, Богородице Дево и десетословие еже ест 10 Божии заповеди. Мъже и жената, които желаят върху тях да бъде извършено свето тайнство венчание, трябва да знаят символа на вярата, Господнята молитва Отче наш, молитвата Богородице Дево и 10 Божии заповеди. Свещенослужителя, който
ще извърши Светото Таинство Венчание, трябва да се поинтересува мъжът и жената, които желаят върху тях да бъде извършено Светото Таинство Венчание, какъв живот са водили . Имат ли кръвно сродство? Имат ли духовно сродство? Как се прибитават? Как се прехранват? Водили ли се църковен живот? Къде са се изповядвали? Къде са се причастявали? Мъжът вдовец ли е? Жената вдовица ли е? Има ли се предишен църковен брак? И когато свещеникът добре изследва живота на мъжа и жената, които желаят върху тях да бъде извършено Светото Таинство Венчание, и след всичкото това изследване свещеникът не е открил причини за извършването на Светото Таинство Венчание, следващото, което трябва да извърши свещеникът, е в 3 поредни празнични дни след отпуста на Светата Литургия да извести пред вярващите в храма за желанието на тези мъж и жена, които са решили върху тях да бъде извършено Свето Таинство Венчание. Ако мъжа е от една енория, а жената от друга енория, то и в двете енории, в 3 поредни празнични дни, след отпуста на Светата Литургия, свещениците трябва да известят пред вярващите в храма желанието на тези мъж и жена да встъпат в църковен брак. Да знаят хората, че тези мъж и жена искат върху тях да бъде извършено Свето Таинство Венчание. И ако няма някаква причина и всички са съгласни, и не е намерена причина за извършването на този брак, на това Свето Таинство Венчание, тогава свещеникът може да ги венчае. Ето текста на църковно-славянски език. Прежде даже обручение и венчание будет, должен ест пария парахиални свещеник, енурийски парахиални свещеник, трижди в празничния дни по себе и душтия отходящих жените си в церкви по божествено и литургии по отпусте възвестити людям, да възвести пред хората в храма. И я така, аще же юноша и девица ни единого суд прихода, ако мъжа и жената, юношата и девицата не са от една и съща енория, не единого суд прихода, извещение в обоих приходех да будет. Извещение в обоих приходех да будет. Това е известие да бъде и в двете енории. Сиеже трижди иерей сотворив, аще ни едино правилно препятие. Това извършвайки ерея, ако нито едно правилно препятствие не е открил, не е намерил, да венчаят их невозбрано, да ги венчае. Да ги венчае. Ако
се появи някакво подозрение, било по лукавство човешко, било по друга причина, то свещеникът трябва да се обърне към епископът и епископът добре да изследва, защото е възможно по човешка завист да бъдат набедени, оклеветени желаящите мъж и жена да встъпат в църковен брак, Свето Таинство Венчание. И когато има такива изкушения, трябва свещеникът да се обърне към епископът и епископът да прецени. Ето текста на църковнославянски. Аще же, когда известно е приключиция, бити непщевание, си ест подозрение или ина какова важна вина, разсуждение епископово си яда подлежит. Ето. Може да се изпълнени всички изисквания. Свещеникът да не е открил никаква хронична причина за спирането на това Свето Таинство Венчание. Но ако по човешка завист или по друга някаква причина се появи съмнение, то свещеникът трябва да извести епископа и епископа добре да изследва, за да се знае точно и ясно. Когато свещеникът реши да извърши Светото Таинство Венчание, да е сигурен и да знае, че няма никаква пречка. Ето, аще же, когда известно е приключиция, бити непщевание, си ест подозрение или ина какова важна вина, или ина какова важна я вина, разсуждению епископово си яда подлежит. Повтарям. Разсуждению епископово си яда подлежит. Аще яко от зависти, както казах, поради завист, и лукавства неких лиц, препято бити может супружество. Да, повтарям. Аще яко от зависти и лукавства неких лиц, препято бити может супружество. Тоест, това е много важно и пак ще го споделя. Решават мъжа и жената върху тях да бъде извършено Свето Таинство Венчание. Свещеникът е изследвал живота им, беседвал се с тях, не е открил никаква канонична причина, и намирайки ги за достойни върху тях да бъде извършено Светото Таинство Венчание, известил е народа три пъти подред на празнични свети литургии, след празничните свети литургии, че тези мъж и жена желаят да встъпат в Светото Таинство Венчание, свещеникът започва да извърши Светото Таинство Венчание. Но идва някой човек, било по завист, било действително, че има важна причина, и обявява, че не може да бъде извършен този брак. Това Свето Таинство Венчание. Или идва, да кажем, жена или мъж и започва да създават интриги, да лъже свидетелстват и предоставят такива обстоятелства, които свещеникът не може веднага да ги прецени. В такива случаи той се обръща към епископа. Епископът да разследва и да разреши. Ето. Аще же, когда известно е приключиция, бити непщевание, си ест подозрение или ина какова важна вина, разсуждению епископово сия да подлежит.
аз ще яко от зависти и лукавства неких лиц препято бити може супружество. Аз ще многоя извещения предварили биша благословением и изволением епископа своего или едино извещение да будет. Или поне при двоих или триех свидетелях. Така че мъжа и жената, които са решили да извършат свето тайнство венчание, са спазили всички кърнични изисквания и нямат пречки да бъдат венчани, трябва да се готови, ако се появят недоброжелатели, клеветници, лъжци, завистливци, човеци, бързо да отстранят тази лъжа, клевета. Затова трябва да се готови мъжа и жената. И свещеника, разбира се, да се обърнат към епископа, за да извърши епископът разследване и да разсъди добре. Продължавам нататък. Мъжът и жената не трябва, мъжът и жената, които са решили върху тях да бъде извършено свето тайнство венчание, не трябва да са имали плътско съвокупление помежду си. Не трябва да се блудствали помежду си. Не трябва да са имали взаимна плътска съвместна любов. Ето го текста на Сърхонославянски. Да накажат же иерей, обручивших ся, да прежде венчания и благословения църковного в един дому не прибивают, да не живеят в един дом, ниже телесне съвокупляват ся, нито телесно да се съвокупляват. Продължавам нататък. Мъжът и жената, които желаят върху тях да бъде извършено свето тайнство венчание, трябва да се подготвят с пост, да изповядат своите грехове и да се готвят да бъде извършено върху тях свето тайнство венчание и да се причастят, да приемат божествените, да вкусят и да се нахранят с божествените тяло и кръв Христови. Ето текста. Прежде венчания и благословения брачного, да накажет иерей и повелит жениху и невесте, и изповед сотворите всех грехов своих, и яще мощно ест приготовляти себе постом и молитвами и к святому причащению. И ежех тайне супружество светолепно и благочестно, яко же подобает християно приступити. Тоест, мъжа и жената трябва с голямо благоговение, подготвяйки се с пост, изповед на греховете, да пристъпят към светото тайнство венчание. Доколкото знам, и светото тайнство венчание, и светото кръщение, те се извършват в края на светата литургия, за да може върху тези, които извършват светото тайнство кръщение или светото тайнство венчание, да се причастят, да вкусят божествените тяло и кръв Христови веднага след извършването на светото тайнство кръщение или веднага след извършването на светото тайнство венчание. Продължавам нататък. Свещенослужителя не трябва да извършва свето тайнство венчание след обед,
или вечер, или по време на постните дни. Ето текст на църковнославянски. Да не дерзнет никако же иерей под правилною казнью и под грехом смертним, никого же венчати по обеде, ниже вечер, но порано ничтоже ячих, ниже пивших, аби по божественной литургии или поне по часех пред уготовленных и уже исповеданих сущи да венчает, в конец же да вест иерей и добре паметствует, яко от дня 14 ноември месеца, сиест от дня святаго апостола Филипа, даже до 6 дня януаря месеца, сиест до празника Богоявления, и от месопустния или великого поста, даже до томини недели, даже до томини недели, и от недели всех святих, даже до дня 29 месеца юния, сиест до празника святих апостол Петра и Павла, и от 1 дня августа до 15 дня того же месеца, сиест до Успение Пресветия Богородици. И венчания, и благословения брачния от църкви за прещена и одържана суд, да никто же убо от ярей дерзнет всиядни, кого супружестве венчати под лютою правилною казнию, под лютою правилною казнию. Паче же под извержением ниже да соизволит или благословит пренос, или да благословит преносени и пири брачния творити в тия дни. Ясно и категорично под запрещение и строго наказание се забранява свещеникът да извършва свето тайнство венчание през постните дни в сряда и петък, през Богородичните пости от 1 до 15 август, през Петровите пости от неделя на всички свети до 29 юни, празника на светите апостоли Петър и Павел, през Рождественските пости от деня на светия апостол Филип до Богоявления празника, от Месопустна неделя до Томина неделя. И аз ми категорично. Така че мъжа и жената, които желаят да бъдат венчани, трябва да се образят първо това светотайнство венчание да бъде извършено в ден, в който няма пост, т.е. в който няма пост, т.е. в сряда, в петък и в другите останали църковни пости. През дните на църковните пости не трябва да бъде извършено светотайнство венчание. А също така светото тайнство венчание да не бъде извършено по обед или вечер. Както тук е споменато, след светата литургия, на края на светата литургия се извършва светото тайнство венчание и мъжът и жената, които са ги венчали, приемат, вкусват божествените тяло и кръв Христови. Но тук искам да спомена нещо много важно. Не е желателно, това лично тук не съм го прочел, но искам да го отбележа. Не е желателно в ден събота да се извършва свето тайнство венчание. Защо? Защото тук не се забранява, в това получение няма такава забрана, но според мен това желателно се спазва. Не е желателно в ден събота да бъде извършено свето тайнство венчание. И това, което казвам, е добре да се спазва. Желателно е мъжа и жената, които желаят върху тях да бъде извършено свето тайнство, да се стремят
да се венчаят в ден различен от съботата. Да не се венчават в събота, защото съботата е ден за покойниците. Ден, в който ние, православните християни, трябва особена почет да дадем на починалите и да се помолим за упокоение на техните души. Затова е желателно в ден събота да не бъдат извършвани венчавки. Казвам желателно, е тук такава забрана, не съм намерил, но съм споделил с православни християни миряни и има такава традиция благочестива в събота да не бъде извършвано свето тайнство венчание, защото това е денят за покойниците и ние трябва особено почин да им дадем, да се молим за упокоение на техните души. А как в този ден тогава ние ще извършим свето тайнство венчание и със спокойна съвест ще ходим да се веселим? Продължавам нататък. Разбрахме, че по време на постите, църковните пости, не трябва да бъде извършвано светотайнство венчание. А също по обед или вечер. Това с поста съм го знаел, но съвсем така целенасочено го споменах тук, понеже е написано, по тази причина, защото има хора, които си, има такива случаи, мъже и жените, а насрочили си, да кажем, празника, венчанието, било в гражданските институции да се подпишат, било по друга причина, в дата, когато е църковен пост, не се знаели. Или може би се знали, но са мислили, че така ще мине по-лесно. И дръзват да се венчаят в дни, когато има църковен пост. Това е тежък грях. И отиват да питат епископа или там свещеника или митрополита да им разреши да бъде извършено свето тайнство венчание. Глупости! Светите богоносни отци са го казали и са го завещали, са го заповядали, ето тук в това поучение, по време на църковни пости да не бъде извършвано свето тайнство венчание. Митрополита ли е по-голем от светите богоносни отци? Та ще дава разрешение или свещеника? Спазвайте това, което са казали светите отци. Особено, когато става въпрос за светите тайнства. Защото светото тайнство чрез видими свещени действия се изпросва благодата на Светия Дух. И тази божествена благодат на Светия Дух слиза върху тези, върху които се извършва това свето тайнство. Така че, когато има църковни пости през годината, а те са упоменати в църковния календар, не трябва да бъде извършено свето тайнство венчание. Както и във всички постни дни през годината, сряда и петък. Това е. Тук най-интересното е, което аз, за мен това е, не съм го знаел, ново е, че дори до празника Богоявление не се извършва светото тайнство венчание. Ето и за другото. От Месопусна неделя до Томина неделя. И ми прави, вниманието ми е в това, че точно около господски богоносни празници специално тези Богоявление, Рождество Христово, Възкресение Христово не се разрешава да бъде извършено свето тайнство венчание. Ето, Възкресение Христово винаги е в неделя, до Томена неделя цялата седмица се блажи. Но ето виж, тук така е казано. Така са го записали светите отци, така са ни го заповядали. Трябва да го спазваме. Това са големи господски празници и трябва да се спазват.
Ето също и празника от първи, за този пост за Успение Богородично. От 1 до 15 август. Защо? Защото 15 август Успение на Пресвета Богородица може да се падне в деня петък. Как тогава да се венчае? Да се венчаят мъж и жената? Не става. Така, през постите сряда и петък и през другите пости мъжа и жената не трябва да бъдат венчавани в съотайнство венчание, а също и, както разбираме тук, през дните на рождественските празници на Рождество Христово, също от Възкресение Христово до Томи неделя, не може да бъде извършена венчавка. И пак ще кажа, когато има пост, говоря точно за постните дни, не може митрополита или свещеника да дават разрешение за извършване на църковен брак, за извършване на светотайнство венчание. Независимо от причините и мотивите. Няма, нито митрополита е по-голям от светите отци, които са ни завещали тази заповед и са ни е заповядали да я спазваме, нито свещеника е по-голям от светите отци. Той затова в това получение се говори предварително свещеника да разговаря с мъжа и жената, да изследва техния църковен живот, техния живот, откъде са, какви са, как живеят. След това три пъти подред на празнични църковни дни, след Светата литургия, след отпуста, да извести на всички хора, че искат тези мъж и жена да се венчаят, за да са подготвени и да знаят. И както тук в началото споменах, прочетох, да знаят мъжа и жената символ на вярата, десетте Божи заповеди. Така че, които мъже и жени решат да се венчаят, трябва много добре да се подготвят и да знаят. А не идват и, ма ние сега сме записали, ние сме записали тази дата, ние тогава не знаехме, ма то ние трябва да пътуваме, не знам си къде си, ма то еди какво си. Няма такива положения. Свещеника и митрополита нямат право да разрешават по време на църковен пост да бъде извършено светотайнство венчание. А както и тук сега споменах, от Възкресение Христово до Томи неделя, въпреки че не е пост, нямат право да извършват светотайнство венчание. Както и през рождественските дни от Рождество Христово, през Рождество Христово, въпреки че свършва поста на Рождество Христово, от Рождество Христово до Благовение също не трябва да бъде извършено светотайнство венчание. Защо така говоря толкова с така с емоция? Защото, мили деца, брати и сестри, православни християни, колкото повече стремим точно и ясно да изпълняваме заповедите на светите отци, особено тези, които касаят светите таинства, духовния, благочестив живот, толкова по-благодатни и благословени ще бъдем. Да. Продължавам нататък. Брак же и учреждение на нем со всякою тихостию и подобающою християном честностью в славу Божию да бивает неко злогласуванием дяволским, ни плесани и пиянстви, и же християном отречена суд. Супружество бо или законни и брак ест вещ святая, тем же и свято сию совершат и достоит. Сия вся предположенная учение от правил богоносних отец и их учение собранная, киждо парахиалний свещеник всяко с опасением, всяким хранит, должен ест. Светотайство венчание трябва да бъде съпровождено с благочестиви християнски веселби, веселби, които подобават
за истинските православни благочестиви християни, и да бъдат отстранени всички онези езически веселби, които са ни познати в наши дни, които веселби и преди ги е имало. Не козлогласуванием дяволским, ни плясани и пиянство. Ето, без игри и пиянство. Козлогласувание, тази дума не ми е известна. Съпружество или законни брак си е вещ светая. Съпружеството или законният брак е свято нещо. Тем же и свято сию съвършат и достоит. Затова и свято е дължно, затова и свято трябва да се извършва. Сия вся в предложене учение от правил Богоносих Отец и их учение собрана я. Това поучение от правилата на Свети Богоносни Отци, които са събрани тук, трябва всеки енорийски свещеник да спазва, длъжен да го спазва. Киждо пархиални свещеник, всяко съопасение, всяким храните должен ест. Мили деца, брати и сестри, православни християни, за съжаление, много част от тези поучения, част от това поучение, което тук споменах на Свети Богоносни Отци, което е заповед за свещениците, които трябва да извършват светотайнство венчание, не ми е било известно. Не съм го спазвал, за което съжалявам, и може би това е основната причина, поради която реших да споделя с вас това поучение заповед на Свети Богоносни Отци, което поучение е заповед на Свети Богоносни Отци, пак ще кажа, по великата Божия милост открих в Комчая книга. Искрено се надявам тези от вас, които имат възможност и ще чуят този мой, ще чуят това или гледат това видео, за това поучение на Свети Отци. Ако имате време да се постараете с църковнославянския речник или с помощта на митрополит или на свещеник, добре да направите пълен превод, хубав превод на български език и да се разпространи. Да се разпространи това нещо, да се знае. Мен ми направи силно внимание това, че, както казах в началото, че мъжа и жената, когато решат да се венчаят, трябва напълно по тяхната собствена свободна воля, без да бъдат принуждавани от родители, без да бъдат принуждавани от сродници, без да бъдат принуждавани от господарите, т.е. без всякаква принуда. Това ми направи силно внимание. А другото, което е, че мъжът, т.е. ако мъжът е навършил 15 години, той може спокойно да вече да се търси жена да се венчае. Жената също, ако е на 12 години навършила, може вече да очаква, че може да намери свои избраник и да се венчаят. А също така ми направи впечатление за това, че свещеника трябва три поредни празнични дни. Т.е. ако има празнични дни, там било в неделя, било през седмицата, или стане така, че през седмицата няма празнични дни, няма света литургия, то три поредни празнични литургии, които се случат, той трябва да извести хората в храма, че има желащи за световенчание. И също ми направи силно впечатление това, че привлече вниманието ми, че
ако всичко е наред и няма никаква пречка за извършването на Светото Таинство Венчание, но се появят злосторници с различни обвинения или има наистина някаква важна причина да не бъде извършено Светото Таинство Венчание, то свещеникът трябва да се обърне към епископа и той да разсъди. И това само показва с това получение заповед на свети богоносни отци, трябва да разберем колко важно трябва да мислим и да разсъждаваме и да гледаме на извършването на това Свето Таинство Венчание. Защото с болка трябва да признае, че вие също може би, че е много неприятно, когато се венчаят млади хора, отиват в църква, православни християни, венчаят се, а минава време и се разделят. Ето затова трябва добре да се знае това поучение за заповед на светите богоносни отци. Добре да се подготвят и мъжа и жената, както тук е споменато, с пост, с изповед, с причастие. Добре да изяснят какво искат, какво желаят. Да извършат Светото Таинство Венчание в дни, когато е позволено да бъде извършено Светото Таинство Венчание. И това поучение трябва да се знае. И митрополитите и свещениците да не се опитват да го нарушават и да дават благословие в постни дни да се извършва Светото Таинство Венчание. Те не са по-големи от светите богоносни отци, които са ни заповядали това поучение да го спазваме. Защото когато се спази това поучение на светите отци, тогава нашата съвест ще бъде спокойна и ние може спокойно да се уповаваме, че всичко е наред и да имаме дързновение да просим от нашия велик преблагословен Бог Вседържителя Господ Исус Христос Възкръсеният да помага в семейния живот. Мили деца, брати и сестри православни християни, моля ви да ми простите, ако не ви е харесал превода. Моля също така да ми простите, ако по някакъв начин съм ви оскърбил. И да се надявам по Божията милост и с ваша помощ, които ще слушате или ще гледате това видео, наистина да се постараете това поучение на светите богоносни отци да бъде преведено на български език, за да стигне до повече хора и да се спазва. Пак казвам, не познавам добре църковнославянският език. Тук, в тази Коринчаня книга, която чета в електронен вариант, има много поучения за брака, за това, за кръвното родство. Не е само просто кои са братовчеди. Има за духовното сродство. Изисквания, които са много важни да се спазват от мъжа и жената, които решават върху тях да бъде извършено Светото Таинство Венчание. Така че, дай Боже, по великата Божия милост, за напред, тази част от Коринчаня книга, която е важна за Светите Таинства, наистина да бъде преведена на български говорим език, за да се знае точно и ясно и категорично. И като влезе човек в един храм и каже, аз желая да се венчая, да, добре желаеш, заповядай, запознай се тук с това. Ето, кои са духовно сродство, кои са в плътско родство, по бащина линия, по майчина линия, братовчеди, първи, втори, трети, кои са в духовно родство, в кои дни може да се венчаеш, какво трябва да направиш. И когато се запознаят с това нещо, тогава и мъже и жената да се замислят. Защото основната вина за неправилното извършване на Светото Таинство Венчание е в нас духовниците. Защото те идват, хората не знаят. Затова особено моля всички вас, православни братя, духовници, помагайте.
Помагайте за правилното извършване на тайнството венчание. Аз признавам, че не съм знаел това поучение и не съм спазил това, което са казали светите отци. И това е, може би, основната причина да споделя с вас това поучение на светите отци, което, пак ще кажа, по великата Божия милост, открих в Кормачая книга. Да се надяваме на Божията милост, че по великата Божия милост ще бъдат извършени правилни канонични венчавки, че правилно ще бъде извършено светото тайнство венчание. Има голям смисъл в тази заповед по учение на светите отци. След като са казали, че мъжа при навършени 15 години може да се венчае, а жената при навършени 12 години, това означава, че на практика се прекъсват всички възможности за осъществяване на блуден живот. И какво става? Мъжа и жената се венчаят, мъжа навършил 15 години, жената 12, събират се, в тях живее, организма се развива, живеят желанията за плътска любов, инстинкта за възпроизвеждане на рода. И какво става? Раждат се деца, трудят се, живеят, отхранват ги и така. Възпитават деца и живота продължава. А сега какво става? Ще стане 18 години, па трябва да е завършил висше образование или па да е завършил средно образование, па жената трябва това да умее, мъжът трябва това да умее. И през това време било разврат, било безразврат, било с блудство, било без блудство, било с прелюбодейство. Живота си минава и когато отиде мъжа и жената се венчаят в храма, какво венчават? Венчават се, да, защото пък много хора не са знаели. Но когато и мъжа и жената са чисти, не са осквернени, още в една такава ранна възраст се венчаят, тогава много по-голяма благословие и сила има този съвместен семейен живот. И забележете, тук никъде не се говори в тази заповед на светите богоносни отци, че мъжът трябва да има някакво образование или жената, или мъжът трябва да има 10 овци, жената да има 100 кози. Примерно казвам. Има прости, ясни изисквания, които в това поучение светите богоносни отци са ни заповядали да спазваме. Ние духовниците, когато решим да извършваме светотайнство венчание, и вие мирените, когато желаете, когато вашите близки или вие желаете да бъде извършено светотайнство венчание. Така че, дай Боже по молитвите на светите богоносни отци, които са ни завещали тази заповед, са ни заповядали, наистина всички православни християни по целия свят, когато решат да извършат светотайнство венчание, да бъде извършено това светотайнство венчание правилно и канонично за слава Божия и за благословение Божие върху тези, които пристъпват към това светотайнство венчание. Пресвета Богородице, спаси нас. Пресвета Троице Божия, нас слава Тебе. Амин. Молим Тебе, велик и преблагословен Боже Вседържителю, Господи и Исусе Христе Възкръсналият, Татко наш, Спасител наш, любов наша вечна, ела и завинаги сега се всели в нас, за да изпълняваме православно и благочестиво Твоите божествени евангелски заповеди, без да извършваме грехове. И помилвай ни по молитвите на Твоите светии и по молитвите на Твоите светици и по молитвите на Твоите свети безплодни същества. И помилвай и спаси. Амин.